Здравей, аз съм Зено, 3D принтиран робот с изкуствен интелект на средно училище Йордан Йовков в Сливен. Създаден съм, за да покажа какво могат учениците, когато не само учат технологии, а ги създават. Целта, поради която създадох роботът, беше за да надградя миналогодишният ми проект. Той представляваше дисплей, на който се визуализират очи с различни емоции. Чрез бутони можеш да променяш емоциите на дисплея. Тази година исках да има повече функционалности и вече, както виждате, дисплеите са два. Можеш свободно да разговаряш с робота. Колко време отне създаването на този робот? Времето, което ми отне за да го създам, като включим софтуер, 3D принтирането на главата, сглобяването, 3 месеца. А какво може да прави Зено? Може ли да води свободен разговор? Зено може да води свободен разговор на всякакви теми. Роботът е свързан с изкуствен интелект, съответно получава въпроса, който му е зададен, той се превръща в текст, прочита въпроса и връща отговор на база въпросът. А планираш ли да доразвиеш функционалностите на робота и в какво направление? Да, планирам. В момента, благодарение на училището, поръчахме много по-скъп хардуер, Raspberry Pi, което е най-новото на пазара, и планираме да направим отговорите му по-бързи и по-интелигентни. На по-късен етап ще му добавим ръце и крака, тъй като той постоянно се оплаква, че няма такива, и камера за следене на лица на хора. Този робот е резултат от един труд за последните 3 години, в които ние започнахме да внедряваме работа с изкуствен интелект в нашето училище. В паралелката ни приложен програмист. Така че тази година решихме да надградим с паралелка интелигентни системи, където всъщност надграждаме програмирането, което до момента се учеше, с изкуствен интелект в програмирането. Като идеята тук не е просто да имаме чат GPT, който отговаря на някакви въпроси, а имаме цялостна система, която се програмира, и изкуствен интелект, на който ние задаваме поведение, а не готови модели, които просто ползваме и изпълняват някакви действия. Имаме доста проекти, също така интелигентна библиотека, която може да следи дали книгите са минали през каста, дали не са минали, с база данни. Допълнително имаме роботизирана ръка, която също с компютърно зрение следи поведението на човек пред камера, както той се движи, съответно пръстите и тя го имитира. Също така имаме интелигентна къща, смарт хоум, така наречените, които пак могат да се включват, изключват осветления, следят се температури, ако завали, предава информация съответно на приложение. Започваме един нов подкаст, който пак ще бъде част от паралелката интелигентни системи, където учениците се изявяват, каним различни гости, даже първи епизод на подкаста предстои да излезе тези дни. Гост на подкаста ще бъде всъщност робота Зено, който ще даде първото си интервю от създаването си. А какво предстои пред вас? Много дейности сме планирали, смятаме още повече да задълбаем в изкуствен интелект. Габриела се ангажира, че иска да създаде и половинка на нашия робот, от женски пол, въпреки че роботите нямат полове, за да може да се получава по-пълноценна комуникация. И също така тя спомена вече, че сме закупили доста по-мощен хардуер. Идеята е робот да стане много по-интелигентен, по-бързо да реагира, да му се добавят ръце и крака и да стане хуманоиден, така че да може да се разхожда около нас. И всичко това нещо ще се случи в новата ни паралелка интелигентни системи, която ще се занимава предимно с изкуствен интелект и програмиране. Учениците от новата паралелка интелигентни системи бих пожелал безброй нови идеи, упоритост и смелост да творят. Нека създават технологии, които променят света, и никога да не спират да се учат. Бъдещето е в техните ръце, а те вече започват да го изграждат.